Знаеш ли, че уволнението на Енцо Мареска е петото в историята на Премиер Лиг след спечелване на 2 трофея от треньора в предишния сезон? А знаеш ли кои са треньорите в другите 4 случая? Ще ти помогнем. Жозе Мауриньо, Карло Анчелоти, Роберто Ди Матео и пак Жозе Мауриньо. А знаеш ли клубовете, които са ги уволнили във всички 5 случая? Пак ще ти помогнем. Челси, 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 Челси и пак Челси. Няма спор. Синият клуб записа исторически успехи след започването на баснословни вложения в играчи от Роман Абрамович насам. Част от тези успехи се дължат и на високите стандарти, налагани безпощадно на треньорите от различните ръководства на клуба във времето. Мнозина обаче смятат, че текучеството е спряло лондончани от дори повече трофеи. И, като споменахме високи стандарти, ние от BetPix имаме близо 67% успеваемост на прогнозите. Както в последните 10 дни, така и от самото начало на съществуването ни. Влез в нашия сайт и се увери в това. Ще сме ти благодарни да ни подкрепиш с абонамент за прогнозите. И ни следвай в каналите ни в различните социални мрежи. Само така няма да изпускаш нищо от нашето супер съдържание. Спорно.